Здравейте, хора! Днешното видео ще бъде за как отслабнах толкова много и как постигнах сегашната си фигура. Не е много трудно, ако трябва да съм честен. Какво стана? Ами, значи, аз до пети клас имахме различни, така да кажем, един различен стол в училище. И с приятелите ми, с момчета един вид, се събирахме на една маса и имаше пица и примерно бих ял по 2 пици на ден, примерно 3 някой път. Все пак зависи и да, и до пети клас това продължаваше цяла година. И торти, палачинки, всякакви глупости. Ама абсолютно всякакви и круасани, постоянно. За жалост това продължи за доста дълго време. Дойде лято и лятото аз вместо да плувам и да спортувам, аз продължих лятото си, ядяйки торти и пици и всякакви дюнери и те подобни. За жалост това се отрази на визията ми и трябваше да направя нещо по това. И да, и 6-ти клас се върнах в училище. И какво стана? Оказа се, че има друг стол в училище. И цяла година, 6-ти клас, аз ядох, така да кажем, по-здравословно, макар си позволях по един круасан на ден. 6-ти клас. И 6-ти клас отслабнах сравнително. Значи, пети клас, края на пети клас, бях 74 килограма. Бях около... В края на 6-ти клас бях 54, което ще така да съм отслабнал с 20 килограма някъде цяла година, защото изпортувах много все пак. Не е като само да ям по-здравословно и аз свалям килограмите, не е така. Значи трябва да има спорт. И ограничения, разбира се, и здравословно ядене, защото аз не бях толкова здравословен сравнително, колкото можех да бъда. Но какво стана? Отидох лятото сега, преди 7-ми клас, фактически. Отидох лято и през цялото лято ядох фрешове и риба. И айди най-реални нещо подобно. Някакви приятни и по-такива неща. Какво стана? И отслабнах около 7 кг до края на лято, защото бях много по-активен, бях по плажа, тренирах всеки ден и всичко се отплати. Сега имам коремна преса и има голямо сравнение от коремна преса до триката слонина. Все пак аз уважавам по-пълните хора, знам през какво те минават и знам как те могат да се променят все пак. Това е личен избор. Аз го направих, защото се оказа, че съм pre-diabetic, which means, което означава, че аз бях в предиабетично състояние. И трябваше да се направи нещо по въпроса. И това направих аз. Радвам се, че го направих и така, като се върнах лято, бях много слаб и изтощен. Нямах никаква енергия и бях около 47 кг, което е много малко и доскоро фактически. Но започна да тренирам сега, вместо само кардио, коремни преси и тем подобни. Започна да тренирам за зони, където всъщност съм отслабнал много от тия килограми. И да, и сега съм около 50 кг, което е по-добре, пак изглежда много по-добре от преди,
Но все пак съм 50 кг, не като сланина, ами като повече мускули, надявам се. И се надявам това да продължава. Сега ще ви обясня горе-долу как отслабнах. Ами, нещо, което правих всъщност и в пети клас, е, че ядох много пица. Значи това беше единственото нещо, което горе-долу ядох, което ми ескалираше теглото нагоре. Ами, пица, Доминос пица всеки ден. Защото живея в Бояна, по това време не доставиха Доминос пица до Симоново. И да, за определено време и това беше един факт, защото се преместих в Симоново. Това беше един, нали, фактор, че бях отделен от Доминос пица. Ам, да, особено писа ми. И да. Обаче, където живея, отвориха пекарна сравнително близко. 6 клас това е било. И всеки ден бих отишъл там и бих ял салами Милано и някакви такива подобни салами глупости, което не беше голям проблем, фактически. Но да, тренирах и живеех един много добър лайфстайл и това ще продължава. Надявам се видеото да ви е харесало. И фактите, които трябва да запомните е: трябва да спортувате и да не се ограничавате. Освен ако не сте с наднормено тегло, което трябва да ви е казано от доктор, защото вие все пак може да си мислите, че сте 100 кг, а да сте по-точно много слаби и да се мислите за дебели, което е анорексия. И, за съжаление, е много лесно да стигне до тази граница и е много опасно. Аз бях горе-долу близко, защото много спеснях от това, което ям. Все пак сега съм добре, мисля за мускули, не пия протеини, елкарнитини и всякакви глупости. Никога не съм пил и никога не съм взимал хапчета за отслабване. Постигна го с здравословно хранене и трениране. Чао!